Джек Лондон. Цар алкохол. За пръв път се напих, когато бях на 5 години. Беше лятно време. Баща ми орееше на нивата и откъщи ми изпратиха да му занеса една кана бира. Като тръгвах, дадоха ми инструкции. Отваряй си очите, да не пролееш бирата. Много добре помня тази кана. Тясна долу и широка нагоре. Без капак. Като вървях, бирата се плискаше и обливаше краката ми. Из пътя мислих. Бирата струва скъпо. Значи, трябва да е много вкусна. Затова големите не дават на мене. Аз знаех вече, от опит, че големите не дават на мене от това, което е вкусно. Следователно, бирата също е вкусна. И големите знаят това. Каната е много пълна и бирата се разлива на празно. Какъв смисъл има това? Не е ли все едно, дали аз ще я изпия или ще се разлее? А че съм пил, и без това никой няма да знае. Най-напред влезе в устата ми пяната. Но тя не ми се хареса. Значи не е пяната, която играе главната роля в бирата. Тогава се спомних, че големите винаги най-напред издухват пяната. Тогава пъхнах лицето си в каната и започнах да пия гъстата течност. Бирата не ми се хареса, но продължих да пия. Щом големите пият, трябва да е добро. Пиех я, както се пие лекарство, с отвращение. Колко изпих, не знам, но след малко станах и продължих пътя си. Чувствах тежина в стомаха си. Но мислех, че сигурно приятното усещане ще дойде после. Нивата, където работеше баща ми, беше на половин миля от дома и аз неведнъж пак сядах на земята и отпивах от каната. Като видях, че бирата остава малко, започнах да я разбърквам с една пръчка, за да се разпени. Наистина я висе пяна и каната пак изглеждаше пълна. Баща ми не забеляза моята измама. Изпи с удоволствие бирата и пак започна да работи, както и подобава на запутен от горещината работник. Аз опитах да тръгна с него покрай конете, но се полюлях и паднах. Баща ми дръпна юздите и конето не с малко щяха да ме пригазят. После той ми разправи на каква опасност съм се изложил. Лемежът не с малко щял да ми разпори корема. Помня като на сън. Баща ми отнесе на ръце и ми сложи до един храст. В това време всичко пред очите ми се завъртя. Помня, че усещах голяма тежина и имах смътно съзнание за някаква недобра постъпка. Спах до вечерта. Баща ми ме събуди и с мъка тръгнах след него към дома. Всичките ми членове сякаш бяха напълнени с олово, а в стомаха ми нещо се преливаше и избиваше към носа. Състоянието ми приличаше на състояние на отровен човек. Аз наистина бях отровен. Времето вървеше и аз мислех сега за бирата толкова, колкото за пеща, в която бях се веднъж изгорил. Големите казват право, че бирата не е за малките. Големите не се боят от нея, но те не се боят и от никакви лекарства. Нито от хаповете, нито от рециновото масло. Не ми трябва бира. И разбира се, аз нямаше никога да пия бира. Нито алкохол, в какъвто и да е вид. Ако обстоятелствата ни бяха дошли на помощ на алкохола. В оная среда, където живеех, алкохолът ме срещаше на всяка крачка и ми се усмихваше приятелски. Нямаше спасение от него. Към него водиха всички пътища. И все пак трябваха 20 години близо общуване с този негодник, за да успея тъй силно да се привържа към него.